Един мъж след самолетна катастрофа се озова на остров. Той беше единственият оцелял и благодари на Бога, че го е спасил. На брега си построи малка колиба. Един ден отиде да лови риба, а когато се върна, видя, че колибата гори. Той заплака и извика: „Господи, защо ми причини това? Всеки ден ти се моля.“ Оплакваше се с часове. Изведнъж една ръка докосна рамото му. „Радваме се, че те намерихме.“ С изненада той се обърна и видя моряк от спасителен екип. „Хайде, идваме да те спасим. Видяхме дима.“ Това беше сигнал. Приятели, Бог винаги се грижи за нас по начини, които не очакваме. Вместо да се оплакваме, по-добре е да бъдем благодарни. Както е писано: „Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века.“ Псалм 108. Ако Бог винаги е бдял над теб, кажи амин и сподели с приятелите си. Може би точно сега те имат нужда от вяра. Ако вярваш, че Бог винаги е бдял над теб, отговори с амин и сподели с приятелите си. Може би точно сега те имат нужда от вяра.